Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Давид Бос и това ще е епизод, в който ще правя ревю на Slivencraft. Нещо за сървъра, той е на 1.8, спайдите, има много китове с резиденция. Не по какво не, просто не съм разбрал, нали, дали с резиденции. Като напишете кит, и така вижте как ви излиза. Тези мисля, че може да ги вземете. А пък това е кит стартер с продиничка. Имам брейкинг. Така. Това. Тези работи, нали? Следващия кит. Weekly, който бая неща пуснах. Сега все тези работи, нали да взема тези, които не честа, защото мисля тук да правя епизоди в тези сервер. Мисля да правя. Сега започваме с ревюто, като напишете спаун. Напишете спаун или като влезете в сервера и спауна ето тук. Спаунът, ето как много яко се е получил. Не знам дали е копиран или не. Ето дори има китълка. Дори има китълка тук. После ще ви разреда с китълка и вижте се обиколено. Сега, ето върху един купол и просто някаква стана. Сега започнем с ларповете. Ларп. И вижте, пак така ви излиза и първият е ларп ангелс. Сега виждате, тук е енвелите, сигурно ларп енчант тук. Има енвели и енчантинги. Не мога да проверя. Така, следващия ларп е Bishop, който не знам какво е. Отпилечал. Комфорт, лаган. Ето като затиснете и взима това. А сега искам да ви... С коло... Опа. Колко пари ви пуска, 500 пари ви пуска в началото. Ето ка диаманти, ало. И... Ето вижте ето го. Slivencraft, България. 3 ред, цена, 4 име, предметно. Така. Ето тук може да си набавяте храна и такива работи. И ще си разгледате като влезнете. Разбира се, апито ще бъде в описанието. Разбира се. Няма да бъде. Преминем към следващия билчоп, който сигурно всички знаете какво означава. Това е шоп, който се строи, все пак да обясня с тези, които не знаят. И общо взето е това от билд шопа. Да ви разсъдя тук. Те са такива работи за строене, нали? Шелфове, енчантинг, има номер 6. Бикън и такива работи, което... Така, да преминем към Warp Drop Event. Ето вижте, дори тук е малко част за Drop Event. Така, ето вижте тук. Ето вижте тук как са го направили. България над всичко. Това много яко. Ето това общо взето е Drop Event. Drop Party. Ако знаете, че в някои сервери те се скача, се взимат често да се обират, тук просто ги чупат и ги взимат. Следващия ларп е Warp Enchant, който ви казах, че е на същото място, нали? Това. Така, и следващото е Warp Event. Ето и тук дори има честове, които ето вижте не могат да се опеннат и тук ги чупат. Нали, вижте също
Това имам чувство, че е в фонда. И е в фонда, но... Така. Следващата Warp XP. На Warp XP е като арена, идвате си тук и нали ще ги биете, така и събирате XP, което е много удобно, нали, имате, искате да си енчантите и такива работи. Не знам дали има тук скул, но не знам, тук пак виждате енчантинг, следващия Warp е PvP. Тук нали за делените стискате тук, за да лесете, стискате тук. Аз искам да излеза. Но защо не става? Пише пак Warp. И следващия Warp е Food Shop. Аре, от на сервера. И ще отварям сега. Лаг на сервера. И ме изкара. Са пак да джойнем в сервер. Ще изкупа клипа, за да мога да се логна. И сега се връщам. Цяло. Бе, до една секунда. Ето ме пак завърнах се, след като се логнах, не знам защо, но ме изкара от сервера. И да продължиме. Продължаваме с Warp. Full Chop. И тук е първия Warp, който, нали, ви показах, но същата форма за ядене. Ето направо си имаме шоп, но не знам защо са написани два пъти и Green Shop, което не се усеща, че ето пак лаг на сервера и пак ще ме изкара. Не ме изкара, но Green Shop, ето го. Е пак същата структура, но Green Shop е тук. Всички шопове за храната, за бридинг стендовете, за всичко и са ето тук. Те да пробваме да има нямат. Опа. Сега следващия Warp е Гриев, който е Warp 100%. Като това го спускат и да започнеш грифите, е от тук. Но никога не съм бил на такъв евент или нещо такова, така че не знам за какво се говори и как се такова но взето не знам. И следващия Warp е Warp Jumps. Warp Jump, както виждате, не е пуснат. Скоро пише, ето виждате скоро. Скоро. Виждате скоро. И да преминаваме към следващия Warp, който е Librink. Сигурно е... Да, това е... Librink е такъв тунели, дето пускат от цяла страна и примерно развиваш така. И е така има задънена улица, ето както виждате. И тук не може да се махне. Разбирате, просто забравих думата. Това следващия Warp е Warp Miner, който само на евента го има. Нали, е пуснат да се чупи. Извинете да прекъснете много просто на задачи. Те ще направя задачи. Една задача те ще направя. Това е от този Warp, Miner. А други най-важният Warp е PvP, защото този сервер се води PvP Warp, както виждате това на мен. Няма никой в момента, защото е късно. Не баш толкова късно. Но ето тук има полшанки. И да повторя един етап, ако се чувам тихо, но просто слушалките ми е много тихи, не знам точно как да го оправя.
И пак извинявай, следващия ларп е ларп ранг. Ето, същия. Аз не съм бил на ларп ранг. И вижте като виждате няма нищо на ларп ранг. Ларп. Ларп. Ларп така. Няма рангове. Добре, това е добре. Няма рангове. Така. Както е, да, вече съм убеден, че с рес, следващия ларп е рес инфо. Така, клипът сигурно ще стане дълъг, защото са много ларповете. Да, ето го ларп рес инфо. Нали, предполагам, че всеки знае как се прави рес, но за тези, които не знаят, е така ще го оставя. Така ще го оставя и вие ще си го прочетете. Спрете на пауза, ще си го прочетете. Така, следващия ларп е ларп Nether. Винаги влизам в Nether. Тук в ларп Nether не са се постарали много. Не знам защо тук. Но, както виждате, изключително забранено и е казано, че тук не е PvP. О, тук започвам, супер. Да, сигурно ще започвам поредица или епизоди на този сервер. Главно ще правят PvP, когато има много хора. Да, това беше от Warp Nether. Сега се прехвърлим на Warp Full. Ето Warp Full, нали виждате тук. Това е типичен елемент. С всички важни работи ги дава с мен. Нали вие тук, ако сте с началото, като му кача много трябваше да имате 61, но все пак не трябва да нали, защото така, следващия ларп е и последен е ларп Fish. Тук си взимате за 1 цент. Не, фри си взимате такова. Аз имах 500 мони. Аз имах 500 парички. Аз съм 500. Да ви докажа, че това е безплатно. Това беше от сървъра. Аз сега, преди, нали, в началото на клипа го намерих тъмън. Нали, вие си разгледате другите китове. Ето вижте какви други китове има. Но тези 100% са за... тези два да ги взехме. А това сигурно е за строене. Не знам тези дали могат да се вземат. Това в последствие ще ги видя. Ето тук трябва да работите. Който се пише така, пишете воте. И ето тук, така на тези два линка, вотвате се и сте готови. Това беше от мен. Аз бях Wither Boss и това е краят на клипът. Дано да ви е харесало, абонирайте се, дайте палец нагоре и ако искате още клипове, пишете в коментарите. Довиждане. Бай-бай. Ще се видим в другия клип. Чао. Бай-бай!